Здравейте, аз съм Пламен, а вие отново сте с предаването Влез във форма. Днес ще ви покажем упражнения за мускулите на гърба, като ще имате възможност да видите както базови, така и оформящи упражнения. За да научим малко повече за мускулите на гърба, ще дадем думата на Георги. Здравей, да ни разкажеш малко повече. Благодаря. Гърба е комплексна мускулна група, която не се състои само от един мускул, а от много, които работят едновременно, подпомагайки функцията си. Тази комплексност на гърба води до необходимостта да бъдат изпълнени повече упражнения, които да засягат както горната му част, така и долната, външната, вътрешната част на гърба. Днес ще видите отново Илия да изпълнява упражненията, като стремежът ще бъде той да ви покаже коректната форма на изпълнение на всяко едно упражнение, а аз ще обяснявам на какво да се наблегне при изпълнението. Това, което искам да подчертая предварително е, стремежа на всеки трениращ при тренировката за гръб трябва да бъде да я изпълнява с коректната тежест, да не се нахвърля на прекалено големи тежести, за да може постепенно в рамките на няколко тренировъчни месеца да изгради в себе си чувство при тренирането на гърба. Всичко това се налага, защото гърба е така разположен, че ние няма как да се наблюдаваме, докато го тренираме и да виждаме дали има правилна контракция на гръбните мускули или не. Първо упражнение за гръб. Набиране пред гърди. Изпълняват се 3 серии по 10-12 повторения, в зависимост от силата на трениращия. Има някои, които не могат да изпълнят такъв брой повторения още от първите тренировки, затова те просто изпълняват 3 серии в повторения, които са възможни за тях. Виждате Илия как изпълнява набирането към гърдите, гърба стои прав, гърдите са напред. Усилието, стремежа е да се запази в гърба, да не се дърпа с ръцете. Плавни повторения, без резки придърпвания нагоре. Когато се изчерпат силите на трениращия, не разваля техниката, продължава със същия стриктен стил, докъдето може. Алтернативно упражнение като заместващо набирането е издърпване на Hammer Strength машина. Виждате, че тя имитира набиране пред гърди. Движението е изключително изчистено и натоварването е индивидуално във всяка ръка, защото машината е двустранно натоварена и няма връзка между двете ръце. Горната част на тялото се държи изправена. Чисти повторения, плавни, от горна позиция разтегната до долна на максимална контракция. 3 серии по 10-12 повторения са достатъчни. Второто базово упражнение за гърба е греване с щанга от наклон. Виждате Илия как изпълнява с изчистена техника, тялото наведено почти под 90 градусов успоредно на земята. Придърпва към долната част на корема, плавни повторения, без изместване горната част на тялото при придърпването в посока нагоре и с максимална контракция на гръбните мускули. Изпълняват се 3 серии в пирамида, като тежестта може да варира между 10 и 6 повторения в най-тежката серия. Трето упражнение в програмата за гръб е издърпване на скрипец с долно разположена макара. Изпълняваме 4 серии по 8-10 повторения. Коректното изпълнение го виждате в изпълнение на Илия. Отпуска раменете напред, за да се постигне максимален стрейчинг на гърба, без прекалено движение в горната част на тялото. Придърпва тежестта към долната част на корема.
Отново плавни повторения с стремеж за пълна контракция в крайната точка на движението и максимално разтягане при отпускане на тежестта. Четвърто упражнение, което сме избрали в днешната програма, е придърпване на Hammer Strength машина. Движенията на машина са изчистени от към възможности за грешна техника, така че на трениращия остава единствено да избере вярната за него тежест. Изпълняваме 3 серии по 10-12 повторения. Стремежа е да се съсредоточим в усещането на гърба. Последното напомпващо за гърба упражнение е придърпване на горен скрипец под наклон. Може да се изпълни с почти всяка една от набора ръкохватки на порталния скрипец. В случая Илия е избрал въже. Това е негов избор за комфорт. Изпълняват се 5 серии по 12-15 повторения, като акцентът тук не е върху тежестта, а върху усещането за парене в работещия мускул. Днес упражненията за гръб, които са подходящи за жените, ги демонстрира Виктория. Виждате за първо упражнение, нейният избор е придърпване на горен скрипец. Упражнение, което имитира набирането. Техниката е изчистена с абсолютно права горна част на тялото. Придърпва към горната част на гърдите, като задържа за момент за пикова контракция, тъй като използва лека до умерена тежест. Изпълнява 3-4 серии по 12-15 повторения, без да достига до отказ в последните повторения. Това е напълно достатъчно за първо упражнение в една програма за жена. Второто упражнение в програмата на Виктория е придърпване на долен скрипец. Виждате, че разлика между нейното изпълнение и това на Илия като техника няма. Само тежестта е редуцирана. Сериите са 3, повторенията са в рамките на 12-15. Бавни, плавни повторения. Акцентира се върху чистото изпълнение. Третото и финално упражнение в женската програма – гребане с широк хват на Hammer Strength машина. По начина, по който Виктория е хванала ръкохватките, акцентът е върху горната част на гръбния мускул, най-вече в областта на трапеца, във вътрешната му част. Изпълнява 3 серии по 12-15 повторения. Виждате с бавно темпо. Акцента отново опира не до тежестта, а до работата на мускула. След тренировката на Виктория приключва и нашето предаване. Надявам се да сме ви били полезни. Гледайте ни следващия път, когато ще ви покажем нови упражнения.